Втори ден от пътуването ни. Днес първа и единствена точка в списъка е Улцин. До там са около 100 километра. Затова решихме първо да се наспим и да си направим кратка сутрешна разходка из Подгорица. Столицата на Черна гора е много красив град, с множество исторически и съвременни забележителности. А крайбрежната ивица на река Морача е наистина невероятно място. Перфектно за разходки, почивка, спорт, а вечер оживява покрай множеството барове край реката. След кратката ни обиколка стягаме по една раничка и поемаме към Улцин. Предстоят ни около 80 км в посока Адриатика. В началото релефът е равнина, нещо, което не се среща често в Черна гора. Не след дълго започват да се издигат първите възвишения на планината Румия. Тя се разпростира по югозападното крайбрежие на Скадарското езеро, през което минава и границата с Албания. Планът ни за днес е стария град на Улцин и плажът Велика плажа, който, съдейки по името си, се смята за нещо доста атрактивно. Аз лично не останах особено очарован, но за това по-късно. Ако трябваше да избирам сега, определено бих го пропуснал и бих отделил 2-3 часа на Скадарското езеро. В Албания то е познато и като езерото Шкодра. Уникално красиво място. А както разбрах в последствие, и с множество кътчета наоколо, които си заслужава да се видят. Почти винаги след пътуване започват да изкачат нови и нови места. Точно там, където сме били само до преди дни. Така и този път. Но Скадарското езеро остава да свети на картата за бъдещи пътувания. Пред нас се откриват склоновете на планината Созина, част от масива Румия. Пътят продължава през тунела Созина, който минава под най-ниската и тясна част на планината. Той свързва Скадарското езеро с Адриатическо море само за минути. Тунелът е платен, нещо от рода на 2,50 евро. И пред него често се образуват дълги колони, които ние, разбира се, подминаваме. Това, което ми направи впечатление в Черна гора, е, че шофьорите карат доста агресивно и с много превишена скорост. Да не говориме за това някой да те пропусне. Подобно нещо е почти невъзможно. Сякаш отстояването на мястото ти на пътя е въпрос на чест. В този ред на мисли, особено по дългите опашки, си отнесахме доста злобни погледи. Имаше дори случаи, в които човекът беше готов да удари колата пред него, само и само да не ни пусне. В крайна сметка подминаваме всичко това с усмивка. Излизайки от другата страна на тунела, достигаме Бар, а оттам до Улцин остават около 25 км.
Пътят осезаемо се стеснява и започва да се вие покрай Адриатическото крайбрежие. Освен планинските проходи, този тип пътища са едни от любимите ми. Адриатическата магистрала беше причината последните 2 години да се насочим именно към тази част на Балканите. Още позната като Ядренска магистрала, тя не е един непрекъснат път с единен номер, а поредица от национални пътища, които заедно образуват този легендарен маршрут. От Риека в Хърватска до Саранде в Албания пътят следва морето в продължение на 1100 км. Някой ден ще го изминем от край до край. Бързо преминаваме през Улцин и продължаваме на юг в посока Велика плажа. Това е Велика плажа, най-дългият пясъчен плаж на Адриатика. 13 км пясък, вятър и хоризонт, където морето никога не стои на едно място, а времето сякаш забавя ход. Това е романтичното описание. А реалността, която ние заварихме, беше съвсем различна. Много хора, задръствания и заведения, залепени едно до друго. Всяко от тях се опитва да заглуши музиката на съседното. Забавното беше, че още с пристигането ни посрещнаха с песен на Азис. Като цяло, това, което представлява Велика плажа, е напълно нормално. Особено в разгара на сезона, а и предвид, че се намира на Балканите. Но вероятно ние бяхме заредени с очаквания, близки до онова рекламно описание по-горе. И останахме с леко разочарование. Както и да е. Трябваше да се измъкнем от тълпата, която се изнасяше в края на деня. И да се върнем обратно към Улцин. Влизаме в града и се отправяме към старата му част. Както на много други места, и тук старият Улцин се намира високо над своя съвременен наследник. Кацнал на скалист нос и обграден от крепостни стени. Стария град е бил едно от най-древните пристанища на Адриатика. Тесни улички и къщи сякаш подпрели се една в друга. На всяка крачка се разкрива гледка към морето и те кара просто да спреш. Това не е място, което се обикаля набързо. Тук просто се губиш. И точно в това му е чара. Улцин е от онези места, които не се обясняват. Всеки трябва да го види и да го преживее сам по свой начин.